Българските строители са наследници на велики майстори, на големия народен гений Кольо Фичето. Миналата година строителите изградиха хиляди жилища, много училища, детски градини, болници, пътища и автомагистрали. В отрасъла работят 183 хиляди инженери и работници, а оборота възлиза на 13 милиарда и 500 милиона лева. От традиция на Димитров ден старите майстори са приключвали работа, защото идва зима. Днес строителите празнуват, а от утре са отново на скелите, защото трябва да отговорят на нуждите на времето и на обществото. Драги строители, бъдете живи, здрави, щастливи, продължавайте да изграждате и създавате с вашия труд съвременна, красива България. Честит ви празник!